Петаче! Каква наглост! Учил съм в Нью-Йоркската музикална школа! Съжалявам, имам толкова! О, така ли било? Хайде, дай да видим! Какво? Вади портфейла, бързо! Търси го! Я да видим какво имаме тук! Какви гадости пушиш? Това ми е халатурът! Аха! Знаех си! Видяхте? Видяхте, че маймунът лъже! Забрави ги честно! И друг път не се заяждай с по-малките! Гамен! Знаем, че градът ми преживява трудни времена. Затова правя какво? Автомивка! Не, певчески конкурс! Тази зима е време за кастинг! Look at her butt. Oh my gosh. Добре ли си? О, да, супер, благодаря. Ела ИЗПЕЙ, 23 декември в кината на 2D и 3D.